Make the ground shake. Здрасти, YouTube! Аз съм Кирил от Рантек Дуде и днес ще играем нов Survival, който вече ще гледам да се развива много, да намеря село. А ако не намеря село, ще направя един експеримент, както един човек, как да се намерят най-бързо диаманти. Да почваме. Така, първо ще вземем малко камък, защото сме в хубав байо и тук не трябва да го изпускаме. Така. След това ще продължа да търся село и така, ако не намеря, този клип ще е дълъг към 1 час, от сега ви казвам. Толкова, ако не е повече. Няма да е повече от 1 час, ама толкова, приблизително толкова, 1 час. И да почваме. Кокошка. Така. Ще говоря много и надявам се да се чувам по-добре, защото микрофона вече е по-приближен до мен и ако не се чувам по-добре, вече този микрофон ще го чупа и си взема нов. Така. Сега, колко дърво нямаме да сега, ама няма да събирам много, това ще го скопая, няма да събирам повече. След това се взема малко дърво, защото все пак трябва да имам малко. Така. Защото ако не намеря село, какво правим тогава? 32 е достатъчно. Така. Само, че няма да е от това. Тук само ще убием и една-две кокошки с брадата. Нехална работа. Една-две кокошки с брадата. Да имаме храна, колкото да не умрем от глад. И да почваме. След малко ще си... забрах най-важно. Трябва да съберем за малко. Трябва да съберем точно 4 дърва. Така. Те ги правя на 16. Това димек значи крафтинг тейбъл. И така. И така. И остават още малко за мен. Меч не ми трябва. Тя брадва по-силно от меча, да. И надявам се да намеря нещо. Ако не намеря, не знам. Не трябва да изтървам. Не трябва да изтървам вас. 3. Ето. Дай съберем от едно повече. Така, готов. И сега да видим дали ще може да намерим. Ако не, ще опитам. Скуит. Така. Да кажем, всичко е важно. Всяко имах бон. Майка му стара. Ако имах бон. Това ще е съм най-щастлив човек на света. Защото ще го опитома и ще ми стане като печено, готин ще. Оцеляване с 5. Това ще е поредицата Multi-Survival на Rantec Dude. Може да ми викате Ицо. Аз ще си викам Multi-Survival на Ицо. Така, по-яко ми е. И да. Изчакайте малко. Добре. Само скачам. Кога ще излезе на то байом, бе? И тук много кучета, бе. Ще ме изядат.
искат нищо, че ме задат. Затова трябва да си имате малко повече дърво. Защото ако ви се налага, ако нямате, сти чао. Затова малко повече дърво трябва да имате. Малко лакаме, няма нищо. Не, това бай ми трябва. Ще ходим на север. Тръгнал съм някъде към на северозапад. Sugarcane се називам. Да, аз съм тръгнал на северозапад. Значи северозапад, север, североизток. Да, северозапад съм тръгнал. Така. Да видим какво ли стигна. Остров. Само че няма. Сега тоскоите. Сега ще трябва да ходя на североизток. То от всякъде си... Където виж... Тъпа работа. На североизток сега ще ходя. Сега ако на североизток го веде, да отивам на север. Да. Трябва да стига или по-равен байом, или по-така. По-хубаво нещо. Изчакайте малко. Сега се увеличат чунковете, защото трябва да виждам. Ще ме принуди накрая да си направя къщата е тук. Където ми е изтворно. Какво става тук, бе? Ай! ОМГ! Якото имам на метал. Някой ми е добавил на метал. О, супер! Бах якото. О, много кеф. Който ми е добавил това на метал е бати пича. Много яко. Това аз преди го нямах. И пише С. Супермен. Бахтякото на метал. Много ме радва. Много яко на хора, нали? Кула кеф е. Натиснете лайк и абонат. И абониране. Кула кеф е на метал. Бахти на много ме радва. Супер яко. Аз сега за първи път го виждам това, че имам на метал. Оле, мале! На ко съм се спрях? Къде тръгнеш то вода, бе? Не знам, трябва май да направя нов фърл. То къде тръгнеш за обиколен си от вода? Еми да, хора, трябва да направим фърл. Сори, ама... Ти къде тръгнеш водата до теб? Така не мога да играя. Сори, ама... Та вода направо... Къде тръгнеш вода? Да няма спални... Да няма спални пак на същото място, че ще полудее вече. Но... Браво, бе! Това исках аз от тебе. Това върл, че оцелявам яко. Браво, бе! Майко, та са много хубави работи, бе.
Браво, браво. Супер яко. Миналото не беше толкова яко. Тук супер яки работи ми спаднаха. Сега вземем храна. Само липсва това, че имам 3 вълна на мен левърълт, ама няма нищо. Се оправим с вълната. Сега ще изпиташ една дървена кирка по главата. 3-2. Сега ще изпиташ една каменна кирка. Тук ще живее. Супер яко място е. И си има. Тук ще ми е холма. Много як сит ма пусна. Направо още едва ме учуден съм как стана. Това сега ще само ще събера. Така. Това толкова як сит, никога не ма пускам на толкова як сит. Много яко е. Да ма кефи. Така няма нищо. Ще пуснем зомбите. О, айрон! Едно. Точно 3 бе! Браво бе! Тук ще ми е майнинга. Супер. Още айрон! Добре, сега ще ме прави кирка. Супер. И кол! Майко! Още влезнах в сървъра 10 айрон близо имам. Това толкова голямо развитие никога не съм правил. Влизаш още в сървъра, вече си мутант. Вече си откачен. Не мога да спрат. Майко, аз толкова никога не съм се развил. За 2 минути влизаш и тък, намираш. То сит много ма кефи. На то сит, че правим много епизоди. Аз направо си запиша сида. Ще ви го дам в описанието. Ако и вас ма кефи, мен лично ма кефи супер много. Трябва да пусна тока, бе, оле! Бабо, тихо. Така. Fuck you! Спокойно. Готово. Така. Сега. Мамо стара. Забравих нещо. Така. 6, 7, 8 и събера още 6 да се изкача догоре. Така. Добре, стига толкова. Така, добре. Видим до крафтинга. Така. Сега ще го разделим на половина. И така, през това време, докато чакам да се опече, си набера храна. Си направя един меч. Това е моя супер, ултра, мега survival. Не, няма да го убия. Още една пещера. Баси. Не, тя не е още една, това е друга. Направиха така да не мога да знам. Много голям късметлия съм днеска. Бах тякото. Слаг.
Много ма кефи. Така. Да направим една брадва и да направим една кирка. Ей. Сега докато става всичко, аз ще разуча малко. Така. Пък после ще пробвам един метод да откривам диаманти. Пък дали ще стане, това не знам. Сега да посъбираме малко дърво. Направо много бързо развитие. Толкова бързо развитие не съм правил. За 10 секунди влизаш в сервера, директно те пуска с късметлийски яки работи. Влизаш и направо много ма кефи. Много се радвам, че стана така. Опа. Няма нищо. И се радвам, че направих близо къщата. Защото, нали, знаете, че кога далече, ако фейлна и лоша работа, ама тя, що ми е наблизо, ще направя set spawn point и стара работата. Че се ще фана, ще засея дървета, защото, нали, трябва да има това място, ето тук цялото, ще ми е за къщата. Това ще го направим и градена мина. Така. Това дърво ще го вземем. Да. Колко имаме? 23. Да. Тук. Красивичко обаче. Не, има разлика. Да ми се случи късмет тук. Да, хубаво. Много ма кефи. Ще направим сега една ножица и ще направим една градинка за овце. И къщата вече не съм измислил още, ама ще видим за всичко има време. Поне така се надявам. Сега засеем малко дървета. Да може да поникнат да имаме повече. Това така няма да поникне. Ей тук. Ще взема слънчогледи. Така. Мога и да пренощувам. Просто се радвам. И то много. Добре, изпече са. Така. Сега да направим едно легло, първото, което е. И след това почват другите работи. Ще направим една малка и уютничка къща. Леглото ще го сложим ето тук. Ще си направим една малка и уютничка къща, както казах. Ще почва от ето тук ще почва. Няма да е много голяма. Ето толкова. Може да ви изглежда, че е голямо, но няма да е изобщо даже. Ето толкова.
Първия ден беше супер. Първи ден the best. Аз ще нищувам. Ще избързам да им се спалнат буклуците. Я сега гледам да лесим Тришо. Здрасти. Така. О, стидове. Така. И да. Добре, няма да пусна вече. Така. Да. Така. Не! Как? Ябълка! Yes. Така. Дървото свършва обаче. Така. Дядо мукни. Така. Оф, мама му стара. Затворете ми вратата! Така. Колко си добивам? 11. Добре. Сега ще направя ферма. Добре. Се ще бера. И 12, 14, 15 саплинга. 16 саплинга. Не. 15 още. Видяме се май, че падна, ама нещо както да. Така. И да, сега как стане циганска работа. Сега ще го правим, спокойно. И стига толкова.
Сами трябват някъде към 15-16 толкова. Опа. Бая овце има обаче. И крави. Пак стаки 7. Ехе, 16 саплинга. Се засяваме. Та коза да изчезва от тук веднага, докато не съм е запукал. Дощи. Така. Аз не съм пуснал другия клип да се качва. Мама му проста... Няма нищо. Така. По-да се няма го правя, но... После се не се прави са под. Да, бая хубаво ще съм, сега ще взема санд. Ще взема още малко дърво и след това ще нали, първо санда. Ето имам аз тук да се направя, само да хапна. Имам аз тук да се направя една айрон лопатка. И съм готов. Така, айрон меч ми остана. Точно за един айрон меч. Така, готово. Така, подредихме всичко. Айрон инструментки фул. Добре. Сега ще ходим да търсим санд. Да, това е санд. Не, това е глина. Глина от тук няма кой нищо да правя. Санд. Къщата е на юг. Санд. Добре, така. Да видим къде има санд. Къде има. Ето е там санд има. Ма трябва да видим някъде. Не, това е хубаво. Ще мога да будисам овцети. Трябва да видя някъде да намеря
Нещо така. Храна трябва да намеря. Се чудих какво трябваше да намеря. Храна трябва да намеря, защото вече ми е насършани. Мама ти грозна. Сега взема набързо малко санти и се прибирам, защото ще стане вечер. И бокутите са спални, пък още нямам стабилен сет да се бия. Така. Извинете, звънат ми. Викам, точно на време дойдах, май дойде Ендърман. Да, точно на време дойдах. Трябва да избягам. Добре, 60 стигат. Те дай са предостатъчно. Но може да се възползваш. Ще гледам надолу да няма атакни. Ще ми свали кръвта, ще гледам на другата страна. Не трябва да гледаш в очите, защото те напада. Сега. Добре. Не. Трябва да се допусна на геймот, защото ще умра. 100% трябва. Ще се постарая да стигаме без геймот, ама ако не стане, лоша работа тогава. Какво ще правим сега? Не! Майка ти грозна! Хора, сори, ама не мога. Ако ми е взривил нещо от къщата. Майка ти тъпа грозна! Простак долен. Майка ти, имах 60 сант. Сега си го читна. Защото го размених за грас. Да мога да си запълня дупката. И те бъдвай там. Къде?
Изчакай малко. Да сложи ли захар? Да, изчакай малко, ти Да казах. сложи ли захар? Не, изчакай малко, ти казах. Мутни. Мутни, не! Дай, айди. Давай. Да му сложи ли захар? Не, айди бягай, ти казвам. Падне кръв. Мутни! Казвал съм ти 1000 пъти, не говори, че на пук ми праш, мамо стара. Де го сега и този букук отгоре, ако гръмни, ще поуде. Добре. Да го махаме. Така. Но айде. Най-после изчисти. Букуците изчезнаха. В смисъл не е моите работи да изчезнат, зомбитата, мръсници, гадни. На първия си клип ще фейлна заради тях. Майка ми просто. Браво. Така. Получи не уби нищо. Да, пак грозен! Следеше козата и падна долу. Ни та срам. Грузник. Така. Не, отвън ще сложа. То не, че има някакво значение как ще сложиш, ама... Кой правим? О, сега за 11. Много красиво ще стане. Тук е един. Тук е един. Само тук е един, тук това няма нищо. Така. Там видях нещо като равинче и така. Трябва да съберем, новата ми цел е да събера... И малко мога да спирам този клип, защото стана вече бая дълъг. Не беше тук. Да, ето тук. Айронче и кол. Къде? И вече търся диаманти, като стана с някакъв подобен Iron Set, така.
Яко. Яко. Не знам, после креатив ли трябва да излизам. Сори, майна, ама чити. Всеки, който е, ще се върне темите така. То слава богу нямам нищо изчезнало. Имах нещо изчезнало, ще ги коля всичките. Майко! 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 Майле! Геймот 1 трябва да ми е под ръка. Колко пъти го балево. Че съм вече. Але само да им е взривил нещата, че ще го пукна от бой. А да те е буклука. Оле, ако нещата ми ги нямаше. Остава тук, бе. Махай ги, че изроди не мога да понасям. Чайте, ще осветим тук наоколо. Че да, ето спална има. Кой има? Лево, браво. И браво, да. Лево. Чакайте, тук осветя насякъде да видя дали нещо ми е изчезнало, защото ще ги бъхта, ако ми е изчезнало нещо. Така, добре. Сега, добре, всичко ми е тук. Изчакайте ме една секунда и сега ще се върна до една секунда. Ай, хора. Няма да скипвам и ще поставя така и след една секунда се върна. Добре, тук съм. Два пъти слайм от крипър, бате. Направо тези крипъри ги... Тези крипъри не ги мраза. Ами... Баси кефа! Баси кефа! Много яко беше. За тях извърших мини приключения. Да. Вече имам хорс. 4 пшени, 8 пшеница. Ого, хляба ще го вземем на всеки. Веднага ще го взема. Почваме да слизаме така. После ще излезем нагоре. Ще гледам за айрон.
какво намираш, ама... Арна... Най-после, бе. Колко айрон? 16 айрон. Добре, 17, 18 и 20 айрон. И едно. 21 айрон. Добре. Така. Сега ще копаем още малко и сега излизаме. Извинявайте за това, трябваше да се обърна мишката. Ще изхвърлим дърта и взема камък. Защото камъка ми е малко по-важен от дърта. 23. Не! 24. Сега и да взема малко повечко, няма да е от... Така, няма да е нежелан. 25. Колкото е дава природата, бе. Супер. Ще си взема торчовите. Долу няма нищо. Аз цялото ми 40 торча. Те не са моя, аз ги читнах, ама... В смисъл, не съм ги читал, просто те бяха мои 30, аз забравих на геймод. Изхъбих към 10. 20 някъде изхъбих. 20. Просто аз 20. Колкото толкова ми. Аз ще ги върна, защото не искам нищо да чит. Май всеки ще да ме разберат хората. Не мога, беше ми много трудно. Адски трудно. Не знам, майна. Не мога да справя, много е трудно. Те бяха много хора, много чудовища. Аз, ако бях останал там, никога нямаше си върна айтемите. Сега ще се наспа. Не, първо ще сложа така, добре. Да слагам 25 да се пече. Добре. Сега дойде денят. Така. Почваме. Спокойно, измислил съм абсолютно всичко. Всъщност да, няма смисъл от дърво. Ще си го сложа. Защото за кодалката. Така, да, няма смисъл и от дърво, аз директно ги примам и падат долу. Сега е така ще е. Така, 2 бе. Сега ще го правим. Няма да е 3, спокойно. Изчакай сам да останеш в честа. Ще поде. Така. О, към този чест е един час, ако ще правя. Добре.
Добре, добре. Така. Толкова трябва да е. Така. Вече трябва да засявам и бая. Аз забравих, че изобщо снимам. Няма нищо. И хора, сега ще премаме тази овца и мисля вече да спирам, защото стана ужасно дълъг. Хора, да. И сега ще направя нещо. И ще спирам вече този епизод, защото, както ви казах, стана много дълъг. И толкова дълъг направо. Вече добре, стига толкова. Така. За един епизод утре Survival, вижте горе-долу как се развих. Така. Секунда. Сега ще ги развъда. Так. Да. Тая. И тая. Така. И хора, това беше за този епизод. Ето за един епизод как се развих.
Това всичко. Да. И оценявайте, коментирайте. Чао, мои ендърменчета. Аз бях Райнте Дуде, вие бяхте моите приятелчета и чао. Чакайте, бъдем се.